Здравейте хора, здравейте! Добър дошли в поредния епизод на Brawl Stars. Тук що имаше нов апдейт на играта и за какво чудо за нас, приятели, какво чудо за нас. Най-накрая новия герой е обявен кога ще излезе и в момента вие не го виждате. Виждате се. Ето, arriving след 6 дни и 22 часа. Това означава, че другата седмица по това време 100% ще има епизод на тази игра, защото ще отварям кутиите, които съм събрал. Сега имам само 24. И 3 големи, които са най-вероятно вече към 5 големи и 40 малки, но много малко исках да събера повече, но нямам токени, такива двойни токени. Нямам, много се замислям дали не си купя тая оферта, но много пари, 42 лева, нямам 42 лева да се купя тая оферта, така че най-вероятно няма да се я купувам. Тя скоро ще изтече, това ме е за 35 лева офертата. Аз съм вече 45 и не знам защо нямам за 45 лева оферта, нали? За 45 ли съм, да бе? Да, 45-то ниво съм вече. Много странно, че нямам оферта за 45-то. Може би, защото не съм купил тази за 35-то. Не знам. Днеска имаше и пачове. Нека да прочетем пач на отца да ви ги преведа, възможно най-лесно и разбираемо. Здравейте, бролери! Днескашните промени на 15-ти са както следва. Значи, герои, които бъдат бутнати от експлозии, от трамплини, от динамити и подобни. Явно имало някакъв бъг, с който... като ударят някой по този начин, не стават невидими, ако влядат в храстите, нещо такова. Ако прилетят над храстите, стават невидими, точно така. Цената на най-туч морти скина вече е нормална. Така, джинито. Ръката на джинито, аз ги прочетах при малко горе-долу. Ръката на джинито ще тръгва по-далече от самия джини, което ще помогне да видите, нали, по-добре какво стават нещата и по-лесно на целите таргета. Също така ръката като фани ултимата някой ще се движи малко по-бавно, за да разберете какво се случва, защото аз ми се е случило, дето фърля ми направо една ръка, едва ма дръпва и не знам къде се намирам. Има доста промени по сиджа, като например едно нещо, което ме дразнеше много, първата линия пише, че първия болт, който се спавниш е точно по средата. Винаги или отгоре отиваше, или отдолу, и някой отбор вземаше първия болт и печелиш един безплатен болт, който е супер тъпо според мен. Болтовете почват да се спамват по-бързо след втория сич. Before the second сич, аха. Болт спаун на бит фастър before the second сич. Значи след първото, преди второто се спамват малко по-бързо. After siege bot dies, there is now 5 second delay. Аха, това е също много добре, като се убие бот, имате 5 секунди преди да почнат да спалмват ботове, защото ставаш така, че другия отбор просто чака да убиете бота и събира 3-4 бързи бота и става много нечестно. Big game. Decrease the amount of health boost player pets have. Аха. Значи тея Пен, Пенни, Джеси, Нита и Тара, всичките тези герои, които ги играха супер много на 5 на 1, което е версията, защото са ви много опнати самите... Те бонус гадинки, които пускате или турите и раути, това съм намалили живота. Добре, това е пач ноутса за днеска, доста интересен. Днеска ще играя с кой да играя? Ще играя с Dynamite, той е 2 на 79, брок е почти на 200. Нека да играя малко с Dynamite, с него не съм играл много. Чакай да ви, колео си. О, той е 5, Power 5. Добре, може да инвайта някой от клана ми да играем заедно с тях, Smoker Pup. Да видим дали ще приемат. Ще играем Jam Grab. 3, 2, 1, Smoky Purple не приема. Ще инвайт на V-Shadow. Да видим дали V-Shadow ще приеме. Хайде V-Shadow. И той не приема. О, прие. Окей. Ще играем с клана днеска. Клана на кое място се ме... Не мога да дам cancel. Добре. Искам да, докато се изберат герои, бързо да видим клана на кое място е. Държите по-бързо. Клана е на пето място и сме с 600 000 купи. 620 000 купи са гард пред нас. Някой ден ще ги минем. Нека да започваме. Да видим с тези пичуи как ще се справим. За хората, които питат как играя на телефон, време записвам. Използвам кабел и записвам с програмата SideSync, която е за Samsung S8. Добре. Той ще го прибим, то се умря. Тара е една от героините, които бих искал да имам ментон. Ох, то се така много лошо прави. Не! Умряха ма. Добре, трябва да им щупим там храсти. Аз обичам с герои, които могат чупят храсти. Да чупя храсти, за да може да, нали... Да не може да се крият опонентите. Аре, мой. Мечо! Не си познал с меч. Ой. Има три, нямаме три. Чай, тя си хилна. Аз да стана тук в тая позиция, където мога да ги тимаря. Аре да нямате тук базичка, която да се скривате. Чакай, добре, аз нямах никакви работи, добре. Трябва Шадола само да се пази да не умре. Бягай, Шадоле. Идвам да помогна, спокойно. Всичко е наред, няма проблем. Той е меч, нищо няма да прави. Де отива да ги взема, же? Стимари го малко, ама... Бомба! Бум! Найс!
Той трябва да оцелее само. Още една бомба. Countdown сме, добре. Много яко, че този мога да ги тимаря, докато бегам по този начин. Много е приятно. Слагаме директно тук динамита. Бъй, направо ги пръснах. То си молот, не е добра идея това. Бягай. Бягай, бягай, не мога бе. Лошо. А, добре, не взехме още. Добре, спечелихме. Ево, много добра игра. Добра игра с нашите момчета от клана. Продължавам да играя с тях. Добре се справихме тук. Плюс 6. Дигам купи. Много ми се иска да... стана скоро 4000 купи, но не съм стримвал скоро по тази седмица, не съм стримвал изобщо, но в понеделник ще завърна стримовете и ще играем отново Brawl Stars. Стримовете сега ще играем Bounty, за да си вземем там токените. Най-много обичам да записвам епизоди, да трябва да вземем токените, защото играем разнообразно, всичко по една игра. И е много приятно. Аз ще играя отново с Dynamike. Почти 3400 купи съм. Като цяло тази седмица не съм играл много на играта, бях доста заед и трябва да се наваксва, особено за новия герой, защото искам да ми се падне и Джини, искам да ми се падне и той новия герой с кирката, изглежда точно като герой за мен. Уууу, на това ниво мой герой е супер. Защото мога да фърлям зад преградките неща, което е чудесно. Да си ги тимаря, както аз знам. Тук ще им щупим тая преградка на тея, да нямат преградка, да не могат да се крият. Я да си ги тимаря, ето е така. Не си познал, бро. Чакам да се хилна. Чакам да се хилна. И да го думна тос. Малко лошо на тос оръжието там. Ще трябва да се справя с него. Тос умря, няма как да оцелей. Как няма как да оцелей? Добре, има как да оцелей. Момент да се хилна. Момент да се хилна. На тия оръжието малко кофти. Трябва ми ултимат, за да мога да атакувам по-така на по-силничко. Охо-хо-хо-хо-хо. Ай, тос е, тос. Не! Не! О, наймата само. Добре. Е, сега ако ги избим, ние ще ги поведем, защото те взеха само по две купи. По две звездички, не? Е, те са с по три сега. 9, искам да му го щупя това. Аре! Аре умре! И този другия да умре, опити го е! 9 на 13. Имаме шанс. Може би да паднем, но... Ой! Това боли. Ой, аз го убих! 15 на 15! Бягайте назад, трябва да би мож ден. Тоест му взех купите многото, които бяха. Това само да не ме отне. Ги изтимарим за равен, пак е добре. Бам! 18 на 18, добити го! Ей, как равни, бе? Как равни 18 на 18, е? Как го добих тос? Ще ни даде ли? Купи, не. Тъжно. Каре, още направим. Равен, много рядко съм се падал равен. GG! Давайте next! Трябва да спечелим баунти. Мой герой е сигурно силен за баунти, но моите герои нямат много пауър. Това ме е най-кофти, че тая игра, когато сте почнали да играете твърде късно след всички и трябва да наваксите едините пауъра на героите. Аз нямам нито един развит герой, защото играя с всичките. Пък и не отварям много кутии, понеже не си купувам с истински пари много неща от играта за сега. Дал съм едно 10 лева, нещо такова. Малко повече може би. Доста слабичко. Те имат почти като нашия сетъп. Аз тези направо ги пръснах да ги тимаря. Добре, директно тоз пак го... Аре. Бам, тоз афа калюти ли? Може да му е лагнала играта. Премалко имаше мейнтенс, както ви казах. Може да има проблеми. Добре, много добре справим за са. Не си познал. Въй, направо ги разцепих. Разбирате ли, направо ги разцепих. Той иска да ми вземе купите чай, тя се дръпна назад. Да се хилна. Защото трябва да се внимава. Не. Добре. Пускаме тук динамита. Ой. Ти на кой ще кайтваш, бе? Фърля ти ги е така назад и той нищо не може да направи. Бам!
Тоест пак иска да ме уби. Чая сега 6 на 18, ако ме убият, ще ми вземат 7 купи. Трябва да съм внимателен. Лошо. Искам да се хилна. Не, бяга на задния мой. Бяга на 17. Бам! Дай на майка много досаден герой. Един от любимите ми, не знам защо. Не се играва с много с него, но много е досаден. Разбирате ли, много е досаден! Няма такъв досаден герой като той. Просто ги разцепих с него. Къде е? Ще гледам, даже няма да си гледам в телефона и ще ги целя. Няма да си гледам в телефона и ще ги целя, защото гледам в монитора на забавено. Много ги бих тук. Тук мисля, че много ги бих с Дайнамайк. Направо ги разцепих, да си кажем истината. В очите. Така, сега ще направим и един бролбол. Един бролбол. Хайде, момчета, хайде, давайте, върви ни с вас. Давайте правим един бролбол. Той има нояк скин и той има як скин. Браво, дедак, Шадолет, давай, врато. Всички чакам и тебе. Всички чакам и тебе. El Primo is here. El Primo is here. Аз пак ще играя с Дайнамайк. Няма начин просто. Дай на майка добре. Та ще види, че той е добре също. Хубаво да имате и такива герои понякога, защото можете така и да ги... И отзади да са дръпнете и да си ги изтимарите и да им чупите бързо. Сега като ви заради големия динамит. Като ви заради големия динамит. Може да направите следното нещо. Да гръмите тук тея. За да може вратата да е отворена. Това според мен е много важно първо нещо, което може да направите. Не. На много малко живот съм. Може би да се хилна. То също иска да ги щупи тук. Няма да ги чупи же. Давай нагоре, бягай нагоре. Бягай нагоре. Ай, не успях да я ритна, не успях да я ритна! Направо бях за тъй отдъх! Как няма да успея да я ритна? Как няма да успея да я ритна? Ултимат. С ултимата мога да я ритна и да влезе. Къде си тя? О, никой не ще е топката ми се струва. Не. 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 Лошо. Дедака трябва да спасява положението. Бам. Бам. Успях да спася положението. Сам също трима направо. Много се изпотих. С тези два динамита големи дед ги пуснах. Спасиха положението стабилно. Бам бам се чуя, че много лошо. Така, сега да видим. Никой няма да взема топката. Аре! Бързо е! Бързо е, моето момче! Тичай! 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 Можеш! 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 Я вкараш! Я вкараш! Йес! Е! Как му я открих, ги избих там и го видях как тичай. То си защитиш заедно, знам, че мога го убий твърде бързо. Епична игра, просто само трябва да дефендваме. 20 секунди. 20 секунди дефендинг, приятели. Просто няма да им дам да ме натук. 15 секунди дефендинг и чакам да се заради живота. Чакам се заради живота, те си мислят тук обаче директен динамит на обратно и го връщам първи клас. Директно не му дам, защитата е перфектна, аз много време бях вратар и нападател едновременно. Най-добрия просто е, yes, baby, бе, много яко. Много яко. Yes. Така, и сега отново съм проплеер. Проплеер, не знам кой ми кажа. Само да ми бяха по-силни героите. Пишем GG на тези приятели. Пишем GG, спираме да играем с тях, GG. Така, правя едно соло като за финал. Казах, правя едно соло като за финал, да видите как се печели и солова игра и това е. Падна бия, последен да съм къв да съм, това е последното за днескашния епизод. Защото стана дългичък, разцепихме ги и трябва просто да спрем на winning part. Така, бунк, добре. Вземем сега и те, изчакам да ми се заредят. Два динамита точно, добре, три. Просто трябва да сме внимателни, да фърляме динамити. Тия троните тук дали са живи? Живи са, живи са, живи са, живи са. Моля ви, не ги убирайте, не ги убирайте.
Ела е, приятелю. Не щеш, а? Страхта фана, а? Той с другия. Дете са бити, че ти дака с 5 атаки идва насам. Бум! Как бях за тъй дъх? Не мога да повярвам, че съм жив, сериозно ви казвам. Не мога да повярвам, че съм жив. Не мога да повярвам, че съм жив. Станаха мега епичните игри просто днеска. Тук е чисто, мога да вляза тук. Мога да вляза тук. Сега съм апгрейда съм. Тук има един. Ето и тук има един. Ти ли дец искаш да ме обижа, брат? Айде. Къде е последния пичага? 11 апгрейда имаме. Последния пичага най-вероятно ето е там. Някъде другаде, да? И там не е. Значи е долу някъде. Може би ето тук. Или ето тук. Или ето е там. Перфектен завършък на епизода с Dynamike. Великолепен бролер. Великолепен просто. Мисля, че е един от мега силните бролери, само защото може да фърля своите динамити зад стени. Много добър, много добър. Ако ви е харесало това видео и сте доволни от това, което сте видяли, този професионализъм, шегувам се, разбира се, не мисля, че съм добър, просто ми върви. Струшете лайк бутона, споделете видеото с приятел, ще съм ви страшно благодарен. Аз бях Диоди, чао-чао и до нови срещи.